приключенията на Боболечките. Съкровището. Втора част. Лисан е измамник, но не може да ни преметне. Етне, етне, етне. Хванахме го. Той те беше хванал, пищеше и бягаше като луд. Защо този долен гризач не си гледа работата? Лисан е използвал този номер, защото заедно с вълка са искали да ни вземат рибата. Вярно. В следващият път ще успея. Хайде! Давай, побързай. Бъни, вземи торбата и ни следвай. Готова. Дърпай силно. Какво става? Бягай, чипси. Вие двамата спрете там. Този път ти се размина, но твоето приятелче с пухкавата опашка ни падна в ръчичките. Помощ, Барни, помощ, помогни ми. Идвам. Много е дълбоко. Хвани се за въжето. Някой да ми помогне. Няма да успеят да помогнат на горкия дребосък. Да му се не види, няма да стигнем на време. Да. Сега е моментът да използваш книгите си. Измисли нещо. Барни, чипси, помогнете. Оставете го. Като знам скоростта на звука, мога да изчисля разстоянието. Ако не направим нещо, свършено е с Бъни. Ехо! Бързо, Барни! Трябва да прехвърлим въжето на другия бряг и да минем по него. Въжето и късо няма да стигне до отсрещния край на реката. Изчислила съм разстоянието до милиметър. Достатъчно дълго е ще стигне. Хоп! Да, Барни, ти успя! Да пресечем реката. Оле, Божичко! Ема как? Дори не си помисли. Спри! Как ни настигнахте? Да изчезваме от тук. Върнете се, злодеи, елате! Добре ли си, Бъни? Не можете да избягате! Сега ви хванах. Моля ви, господин Мечок, пощадете ме!
Сега ще ти... Ау! Скачай в езерото и ти! Само не във водата! Благодаря ти, Барни. Ти ми спаси живота. Аз наистина свърших физическата работа, но трябва да благодарим на Чипси, защото тя измери ширината на реката толкова точно. Как успя да го направиш? Всичко е благодарение на звука. Пак ли става дума за звук? Ето как става. Звукът се движи със скоростта от 340 метра в секунда. Ехото на гласа ми се върна при мен за половин секунда, а половината от 340 е 170. Толкова е отнело на гласа ми да отиде и да се върне, значи половината на това е 85. Значи реката трябва да е широка точно 85 метра. Наистина си умна. Барни, според теб защо Чипси е толкова по-интелигентна от всички останали? Ами кой знае, може би защото не спира да яде ядки по цял ден. Не, всичко се дължи на книгите. Помните ли вълшебната чанта, която Вълкът и Лисан бяха изоставили? На която се смяхте, защото беше пълна само с книги. Всъщност, благодарение на тях научих много неща и спасихме Бъни от изяждане. Така е. Пак благодарение на тези книги открих как да изчисля ширината на реката и разбрах, че гласът на чудовището е само трик, който Лисан е измислил, за да ни открадне рибата. Помощ! Боже, ако го оставя да се удави, ще ми го изкара през носа. Как си? Благодаря, че ме спаси. Тъпкано ще ви го върна! Хей, Барни! Барни! Така и така си горе, можем да свършим една работа. Работа ли? Какво носиш? Гръмоотвод. Гръмоотвод ли? Да, той защитава къщата. Привлича и неутрализира гръмотевици. Да не искаш да повярвам, че тая тел неутрализира грамотевици. Ако върху къщата падне гръм, тя ще експлодира. Именно. Точно за това трябва да поставим грамотвода. Ще го кача. Ох! Всичко ме боли. Сигурно, когато ме чокът ме изрита в реката, съм си счупил всичките кокали. Ето го. Най-сетно открих къде глупавият мечок си крие меда. Какво са намислили? Как работи? Всъщност е много просто. При буря прътът привлича грамотевиците и отвежда заряда им в земята. Разбираш ли? Щом казваш? Барни, Чипси! Случило се е нещо ужасно. Какво има, Бъни? Някой е откраднал всичкия мед на Барни. А, какво? Само да разбера кой е. Ще съжалява, че изобщо се е родил. Повярвайте ми, да тръгваме. Тръгнаха, слава Богу. Сега да видим. Като се извие буря, още при първата грамотевица къщата на Барни ще се разпадне. Откраднали са ми меда за цялото лято, огуркият аз. Почти сме сигурни кои са злосторниците, но ни трябва доказателство. Бъни, иди там и виж дали има следи от стъпки. Веднага. Барни, провери всяка педя наоколо.
Вълчо, ставай. Нося ти нещо за ядене. Наистина. Шифта си, дай ми го, дай. Дай, дай. Къде отиде гърнето? Не са ли те научили на обноски? Много те моля, дай го. Толкова съм гладен. Спокойно, ще ти дам колкото искаш. Моля те, дай го, стомахът ми стържи от глад. Добре. Опитай. Ето. Отвратително, това не е храна за вълк. Естествено. Това е медът, който откраднах от глупавия мечок. Всеки момент той ще се дотътри до тук, за да си го вземе. Отлично. Проклетият мечок трябва да си плати за това, което ми причини. Мечокът не ме интересува. Медът ще ги подмами право в капана. Всичките. Моля, какъв капан? И ще хванем заекът и катерицата. И ще ги изядем. Край на втора част.